Mon Mirno Givanti, 50 точки, сигурна сума за оркестъра. От бащата на Булката специално за най-красивите младоженци. За сватовете помете са всички гости. Специално
За най-красивото младо семейство с отборите, сватовете, кумовете, за цялата фамилия, за всички гости. Нека бъдат живи и здрави от бабата на булката специално. Четката на булката от Елена. От Елена и Ради. Специално за най-красивото младо семейство. Сватбарите, сватовете, кумовете, за всички гости.
за най-красивите младоженци по тяхно желание TikTok. Красивите младоженци, събаряте сладовете комументе за всички гости. За най-красивата булка специална от най-щастливия Вуйчо. Thank you.
Gönlümüzde bir ateş bin sonda. Специално за младото семейство, за чорбаджиите, сватовете, кумовете, за всички гости, за най-красивата булка специално.
благодаря, 50 лева, нека бъде жива и здрава. Румен и Миха, благодаря, 120 лева, нека бъдат живи и здрави. Чичото, Вало Гробара, да поведе хорото. Да заповяда Чичото, Вало. Абата Фича, благодаря, 50 лева, нека бъде живи и здрава. От Чичото, от неговото прекрасно семейство. Поздравите са от Вало Гробара, от Чичото, за най-красивото младо семейство, за най-перфектните кумове специално, за сватовете и за всички гости, за цялата фамилия, нека бъдат живи и здрави! И за чорбаджиите много специално, най-вече за своите братче, за Стоян специално. Семейство! Е, не гледи на
Ser pa mazë të me Za diku i zë i mos pëtë së nga I zë svojnë të si nëve za mashinit të Ja shë pra la valo Të që në familia nga Së shëka, pristikët po së mi O të shërit e në mate valo Za naj mosh një bashkës pëtë së nga Za naj o pëtë së nga O valo ma ke pëni Thank you.
Браво! Много желание! От Бате Вало за неговите три принцеси! Нека бъдат живи и здрави! И за сетовете, за машините! Haide, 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 ma, le-le de gara.
jamais blessé. Mais c'est si bon fonctionnel, vivre dans ton chantant si je dois voir le style. Mais c'est si bon fonctionnel, vivre dans ton chantant si. Să dovolești doamne. Ște te obișnăm ca tu, nicoi du. Ște te țălucăm ca tu, nicoi du. Ște vădești mai la voi cu viața. Isi moia ta șina. Isi moia ta să dovolești. Ще те обичам, като никой друг. Ще те целувам, като никой друг. Ще бъдеш майка, ако ли има деца. Ти си моя тъжина. Ти си моя тъжина. Thank you.
con Petri Cinello do Semenso Podriava Vesaleva e ancora Cinezani. Ja same nešto Makedonica. Ajde, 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 ajde,
Ивристига, че дири се дочки, оптики, финала за новото семейство. Ники Фидана подарява 150 лева и 40 лева за оркестъра. Нека бъдат живи и здрави. Рамон подарява 50 лева и поздравява най-красивото мало семейство. Продължаваме с бате Вало и неговото семейство. Вало и неговото семейство поздравяват най-красивите младоженци за чорбачиите, за своя брат, за своя бара, за Стоян специално, за сватовете, за най-перфектните кумове и за всички гости. Нека бъдат живи и здрави. Най-вече за неговите двама зетове. Нека бъдат живи и здрави, за машините, за Иво и за Динко специално. И за най-голямия зет от Петри, за Живко специално. Сали. Кунка подари 150 лева, нека бъде жива и здрава. Продължаваме с бате Вало и неговото семейство. Отицо Гробаро специално, за Вало Гробара, за Швейцарската банка специално. И от бате Вало Гробара, за фамилията Петри специално. Нека бъдат живи и здрави. Паре специално за фамилия Гробари. Отицо специално за баща си, за Вало, за Швейцарската банка. От Весо Майсона за своя чичо, за Вало Гробара. Шукар джавалиски репути за
за чорбачите, за малото семейство, за своите три сестри, за братци и за сетовете специално. Само за пате Вало Гробара, за Върховния и за фамилията Петрич. И освен Гробара, за Сторчича стоя специално. Искада Гробара от манекена тази вечер. За фамилия Гробари, за лава кирява, за лава кирява, войноне. О, господиница Гробара специална и най-мощна фамилия. Ега гелева, ега гелева. Ега призвикат поздрави от бате Вано Гробара за Маркия Вано. За наследника, за фамилия Гробари, за лава гилява, а кая гробарско фамилия. Она е судане, за неговите сетове, за дитлево, за насините. Она е судане, Vano Grupo.
Hrvatska. I od Živko Zabate, Vano Srimata familija. Гробар и неговото семейство подариха 2000 лева на младоженците и 1000 лева за оркестъра. Нека бъдат живи и здрави! Продължаваме с следващите даряващи гости. Бъде живи и здрав! Музиката
se ne va. Vado bene, se ne va. Vida e Anco Poderia se levar. E Juliana se stoit mais se levar. Ivo Poderia se lembra se levar. Ao bem a perecer. Miguelina se levar. Desce dar uns risos ao que será. Se ne va. Però per se ne va. Vada se ne va. Бъдат живи и здрави. Да. Продължаваме с Наско и неговото семейство. Наско. Поздравява най-красивото младо семейство. Oh,
Ваше и Селева. Поздрави за Христина и Калената, които се намират в Германия. Нека бъдат живи и здрави. И от сватбаните за германците, за Христина и Калената специално. Thank you.
Ono. Бабата Мела подари 130 лева, нека бъде жива и здрава, и 50 лева за оркестъра. Продължаваме с следващите гости. Музикални поздрави от Хохото специално за неговия брат, за чирката, за неговата съпруга. И за брат си Вано, който се намира в Англия, от Хохото специално. Един хубав кючек от оркестъра по негово желание. Хохото за младото семейство. Нека бъде жив и здрав и 10 лева за оркестъра. Сивчо подарява 50 лева. Нека бъде жив и здрав. Продължаваме с следващите даряващи гости. Продължаваме от Войчо до Зоналото семейство, по негово желание Барян Гьомчан до оркестъра. Good morning, I'm a man of the day.
dobijam njene da zvoni njena. O, vraćeto na Bunga da svi cjelno. O, temu zadimirata. Отвойчето за най-красивото младо семейство, специално и оригинално. Вуйчото от Демирата подарява 200 лева на младоженците и 50 лева за оркестъра. Нека бъде жив и здрав. Продължаваме с следващите даряващи гости. Е, брат, всичко е точно, не мога да се притесняваш. Ай, момчета. Подарявам 100 лева, нека бъде живи и здрави, 20 лева за оркестъра. Стоян подарявам 100 лева, нека бъде живи и здрави. Асен подарявам 70 лева, нека бъде живи и здрави. Исус 50 лева. Митко 50 лева. Елена и Ради подарят 100 лева, нека бъде живи и здрави. Моя приятел от казармата Мишо подарят 50 лева. Мария подарява 50 лева. 50 лева. Албена 60 лева. Дачка 50 лева. Имро 50 лева. Сусана и Асен подарят 100 лева. We'll be right back.
Ser 50 лева. Майя 50 лева. Соло. Да продължаваме един хубав гюджек от оркестъра за даряващите гости. И от племеничките за Чичо Живко. За Инка и Тема Смитсовна. Братчето на Булката, Емил и неговата съпруга. От братчето на Булката, от неговата съпруга, един як тючек от оркестъра. За най-красивите младоженци, от Емил Смитсовно. Thank you.
Братчето на булката Емил и неговата съпруга подариха 200 лева и 100 лева за оркестъра. Нека бъдат живи и здрави. Продължаваме с родителите на булката. Поздравите са от сватовете, от родителите на булката. За най-красивите младоженци, за цялата фамилия, пристига една сигурна сума от 70 точки за оркестъра. От най-щастливите родители, специално за младоженците. Родителите на Бога да подаряват 300 лева на младоженците, златен пръстен за младоженеца и златен пръстен за булката. Нека бъдат живи и здрави и над 100 лева за оркестъра. От сватовете, нека бъдат живи и здрави. Продължаваме с следващите даряващи гости. Продължаваме с Лената Гала и чичото Живко. С Сени Пенка.
и тяхното семейство от германците, от Асен и Пенка специално. Баткото Демчо. И Розария подаряват 200 лева. Нека бъдат живи и здрави. Нека бъдат живи и здрави. Продължаваме с Асен и Пенка. Айде, един хубав кюрчек от оркестъра. Асен и Пенка подариха 200 лева, нека бъдат живи и здрави. Продължаваме с Денис и Ани. Подаряват 100 евро, това са 200 български лева на младото семейство. Продължаваме с Чичото, Живко и Лелата Гала. Поздравяват най-красивите младоженци за своите деца, за своите внуци, за чорбачиите, за кумовете, за сватовете и за всички гости, нека бъдат живи и здрави. От Чичо Живко и Лена Гала. Денис казва, ако обича оркестъра да се събуди. Yes, мамо! Стали! Подражавате на Сашо, момчета, включете се в играта!
Oh, baby, so I can't lie. Take it out.
Денис, пристигат 100 точки за оркестъра от Денис Патрона. Гилам, гилам, стали, еме да виске. Чичото Живко и Лената Гала подариха 600 лева на младоженците и над 200 лева за оркестъра. Прекрасно семейство. Айде един хубав кючек от оркестъра. Семейство подариха 200 лева и 10 лева за оркестъра и 10 точки за Славе и студио. Нека бъдат живи и здрави!
Отвалям специално. Отвалям и любима, които се намират в Англия. Специално за младото семейство, за сватбарите, за сватовете, за кумовете и за цялата мощна фамилия. Специално по негово желание една талава от оркестъра. Само за Вало. И от Вало и неговата съпруга специално за оркестър Саливен. Специално за оркестъра, поздрави от далечна Англия. От Вало за Вало големия специално и за цялата фамилия. 50 точки за оркестъра от Вало и любима специално. Още 50, 100 точки. Още 50, 150 точки. 200 точки онлайн за оркестър Саливен специално от Вало. От моето братче и негото съпруга. И Вава! Pessoas em chaveia e a mamã malenari. O valo pene na mão, me tegui na mão, me tegui na mão. Отмитко! За неговия брат Вало генерал специално. Пари сватбарка най-бут вечовецке, валоске, патронецке. 200 точки за оркестъра, онлайн специално и оригинално. Точки из оркестра от Англия специално. Само таровало шампиони, бе праленге, бе пенге, бе цело фамиляке. Най-бут бе каковске е валёске за швейцарска банка. Специално и оригинално. Oh, valor, isso, legue-me da guilava.
со гробарон специјално за Вало машината. И од Денис патрона за Вало и любима за ничаните. За Вало и любима каде се намира во Панде специјално опит со гробаро и целата фамилија. И од Вало специјално за целата фамилија. Од Вало за целата фамилија, за гробарска фамилија. Јаша фамилија. Специјално за Вало. О, Харо Вало специјално е Моске. Јаша фамилија. От Вало за всички гробари, највече се и се и Ферхан, за неговите брачета специјално. Највече за швейцарската банка, за големия Вало, за печата, Јаша фамилија. И тога, мојто братче Вало од Англија подарява 1000 лева и 500 лева за оркестра. Нека е жив и здрав. Отицо и всички гробари. А највече Таробаро Вало, тари швейцарско банка. Од шефа за малкия Вало специално. 100 точки специјално од големија Вало за малкија Вало којто се намира во Англија специјално и оригинално. За баш наследника специјално. Сочни музикален поздрав од кумовете специјално за Вало и од Вало за кумовете. За младото семејство и за всички гости. Ајде мощно фамилија специјално. Од големија Вало специјално за малкија за кумовете и од кума специјално за Вало за швейцарска банка, за Ицо.
Jem shu si vërdica O, ti që në grobarë sa ku më vete
2500 лева и много небройни пари за оркестъра. Да са живи и здрави. Моите за цялата гробарска фамилия, за Валя, който се намира в Англия, и за цялата мощна фамилия, за сватовето от Сандански специално. Да са живи и здрави, за сватицата, за сватото. Последна гайда от оркестър и своя оркестъра ви желая довиждане, до нови срещи. Благодарим за вниманието. Специално Бекаковске, Евалоске, Гробареске, е най-бареске за швейцарска банка, за номер едно специално Тароицо, специално Емитковске, Педадеске, Еме целок фамилияке специално оригинално. Прожаме до минор. Ай де, пралату, манга, бетене,
sam perhaps pensamo su modo genezza za famiglia grobari aga maga gilo mama mande de gelena baro ke bidgo ai de sunu maga de gelena mano ke bidu mama de gelena ai de sunu maga de gelena baro ke bidu Благодарим за вниманието, да сте живи и здрави от Вало Гробара и от оркестра Салибент Лека нощ.